Нов епизод от кариерата срещу Тотнам на Ultimate. Не спираме с тази кариера, бе. Какво друго да правим? Вие не я гледахте. Малко се гледа. Явно не получават известия тези 7300 абоната. Имаме по 500-600 гледания. Но ние продължаваме напред. Ето, сменяме. Legendary. Ще ми е трудно. Сега съм и разконцентриран, спи ми се. Лошо ми е, но да не се оправдавам. Сега ще видим какво ще се случи. Па и да паднем, какво? Ще е по-интересно. Такво ще ни настигнат. Ето с този състав ще излеза за тази среща. Давид Дахия, Александро Варан, Манола с Валенсия, Марко Асенсио, Матич, Погба, Перейра, Салах и на върха на атаката. Кой да играе? Ще играе Рашфорд. Като резерви ще бъдат нашите момчета Ивайло Чочев и Кирил Десподов. Те са малко изморени, тренираме ги яко. Но това е положението, трябва да са винаги на линия, да им дигнеме качеството. Тотнам срещу Манчестър Юнайтед. Мисля малко да се пофилмирам както го прави Петър Василев, драги зрители. Пред малкият екран Манчестър Юнайтед се изправя срещу отборът на Тотнам. Ама ако много падам на Legendary, ще спра да си лигава, защото ще ми е трудно. Аз не съм толкова добър, аз може да ги бия като мачета от директ, но това е късмет. Аз не съм добър, аз съм просто най-добрия. На вратата Орис, Ауриер, Санчес, Вертонген и Дани Рол ще играят в защитата. Дайер, Кедира, Лукас, Деле Али и Хюм Минсон. На върха на атаката, разбира се, Хари Кейн. Нека видим и стартовия състав на червените дяволи. На вратата Давид Дахеа, Антонио Валенсия, Манола Зваран и Александро са в защита. Погба, Матич, Перейра, Салах, Асенсио и на върха на атаката ще играе Маркъс Рашфорд. Изключително дерби ни очаква, драги зрители, пред малкият екран. Имам честа да коментирам тази среща. Но фейсбукът ми пише и трябва да спра звукът. Начален съдийски сигнал на Тотнам Манчестър Юнайтед. Няма ли тук дуспа? Няма ли тук дуспа? Съдята реши да си затвори очите. Към Мохамед Салах! Мохамед Салах навлиза! Центриране на Мохамед Салах. Там намесване на Орис. Добра намеса бе това. Все пак опасността не е преминала за Тотнам. Какъв удар на Мохамед Салах. Абсолютен невероятен изстрел. Хари Кейн. Хари Кейн с какъв невероятен удар. Давид Дахеа, испанецът, който преподписа своя договор с Манчестър Юнайтед. Виждате как, ето как, обърнете внимание, разтегна се по безкрайно брилянтен начин, за да спаси тази топка, този невероятен, този изключителен испанец. Салах, добре извежда там Александро. Той с възможност за подаване и какъв удар на Марко Асенсио, играчът с номер 7, много ризнимаваше. И край на първото полувреме, драги зрители, изключителна битка наблюдаваме, тактическа. Двамата треньори са се хванали за гушите. Много е труден този матч и за двата отбора. Начало на второто полувреме между Манчестър Юнайтед и Тотнам. Едно голямо надлъгване гледаме до сега, драги зрители. Но сега Пол Погба има възможност да стреля. Гредата спаси, но след това отново добавка. Какъв пропуск на французинът Пол Погба. Нека видим пак. Обърнете внимание, обърнете внимание. Тук можеше Пол Погба да се намеси по-добре, да извърши по-добър изстрел, но той не го направи, по дяволите. Атака на Тотнам чрез Деле Али. Страхотно е това подаване, но Антонио Валенсия. Антонио Валенсия се представя невероятно. Сега да видим ъгъл в удар.
Какво ще последва след този корнер? Изключителна намеса на Давида Хеа. Антонио Валенсия. Тръгва той. Атака. Атака по десния фланг. Антонио Валенсия за добро навлизане. Да видим сега какво ще направи. Позабави се. Перейра. Погба. Към Салах. Салах с възможност за удар. Спасен от Урис. Имах щастието да коментирам подобна среща през далечната 72-а година, когато Манчестър Юнайтед надигра отбора на шпорите в елиминационната фаза на турнира на купата на европейските шампиони. Но сега е изключително трудно, драги зрители, за двата отбора. Няма ги онези технични футболисти, а сега са бързоногите крила на двата отбора. И какво подаване там тук? Може би всичко ще приключи. 1-0 за отбора на Тотнам. Хари Кейн. Невероятният Хари Кейн за пореден път засвидетелства своят реализаторски усет. Да видим още веднъж по какъв начин. Брилянтен начин, бих казал аз. Изключителен клиничен завършек на Хари Кейн. И Манчестър Юнайтед трябва да направи нещо по въпроса, защото си е ебало майката. Влизат Антони Марсиал и Андре Ерера, защото тези играчи, които бяха на терена, се поизмориха. Начало след... Нека видим какво ще се случи, драги зрители, пред малкият екран. Манчестър Юнайтед никога не се предава, но днес е един от най-трудните матчове на Манчестър Юнайтед. Пол Погба. Маркъс Рашфорд! Възможност за Маркъс Рашфорд! Какво пропускане на Маркъс Рашфорд? Защо трябваше по такъв начин да не намери очертанията на вратата? Трябваше по-добре да изстреля този снаряд. Никакво нарушение. Не знам защо съдята даде подпря едно рамо на домакините. И отново го прави. Отново съдята дава фалове като изведро за отбора на Тотнам. Каква грешка там? Каква грешка на Рафел Варан? Възможно за домакините, да видим какво ще направят. Лукас е това. Много опасно центриране и Хюминсон прави 2-0. Мисля, че тук всичко приключва за амбициите на Манчестър Юнайтед да вземат нещо от тази среща. Виждате по какъв начин Лукас елиминира защитата на червените дяволи и хладнокръвно Хюминсон бележи. Мохамед Салах с възможност стреля от някакъв невъзможен ъгъл. Мохамед Салах с възможност и отново Лори спасява. Колко са вече пропуските на червените дяволи, приятели? Можете ли да ги преброите? Изключително много. Не бих казал, че Манчестър Юнайтед днес играе зле. И край на срещата, драги зрители! Нека видим и статистиката от този матч. Ето я, Манчестър Юнайтед не игра толкова лошо, но загуби днес, загуби срещу шпорите. И жалко. Ами това е от епизода, приятели! Привлекохме Спас Делев. Къде е Спас Делев? Я да видим, въобще дошъл ли е Спас Делев или ще го пребиеме и него? А! Не виждам Спас Делев тук. Да не би да не е приел. Не знам. Нема го. Немаме Спас Делев. Нема го. Какво да се прави? Ивелин Попов ни отказа заплата от 30 000 и сега взима 27. Спас Делев не дойде. Това е епизод. И паднахме на всичкото отгоре. А добре ли играх? На Legendary, какво да се прави? Не съм им свикнал още. Иначе добре, по-интересно е. Много бързо всичко става лудница, направо пресират момчета. Интересно е, харесва ми така. Продължаваме така, нали? Пишете в коментарите дали продължаваме така. Еми аре, аз си тръгвам. До нови срещи! Пау!